всяка година европейските програми дават възможност до 75% субсидиране, за да се уплътняват лозовите насаждения по мярката за преструктуриране и конверсия. Това съобщи директорът на Изпълнителната агенция по лозата и виното Красимир Коев по време на Международното земеделско изложение в Пловдив. По думите му, около 360 са винарските предприятия у нас, като до началото на гроздоберната кампания в режим на работа ще влязат още 15 нови. Чуйте още! По отношение на площите, има всяка година едно подновяване на площите. Между 10 и 12 хиляди декара обновяваме от нашия лозарски потенциал, който е 600 хиляди декара. Това е в Европейския съюз, всяка държава си има лозята, ние имаме 600 хиляди декара. Това е, защото не можем да ги увеличаваме без тяхна санкция, без тяхно разрешение. Разрешават ни с 1% на година, т.е. 6 хиляди декара, да си увеличаваме лозарските площи. Това е до 2030 година. По отношение на вноса, каква е статистиката, къде сме в Европейския съюз? По отношение на гроздето, всяка година има така едно голямо напрежение в сектора, че много е влизало грозде от други нам съседни държави, което едва ли не подбива пазара на българското грозде. Да, има години, които това е факт. Но да речем 23-та година. Лоша година, слаба реколта, знаете, не само в България, в цяла Европа. Гроздето, което влезе в България от Румъния е 5 милиона килограма. От Македония 1 килограм не е влязъл, от Гърция 1 килограм не е влязъл. Тези 5 милиона килограма, които влязаха от Румъния, фактически много помогнаха на ситуацията в България. Защото имаше такива цели региони, като да речем Югозападна България, района на Сандански, Мелник, един от традиционните ни, където имаше 80% унищожена реколта. Така че тук в случая да. Иначе близо 100 милиона килограма прибра и преработи винарския сектор за производството на вина. 70 милиона е виното, което е излязло от продукция 23-та година.